Лиза, ти какво правиш? Ти къде си? Ти си на бут? Да. Ето, Лиза отпред на бут. Ей, какво правиш сега, Лиза? Стой тука. Какво взимаш? Бутоните. Лиза много е обичал на система с бутоните. Айде сега, Лиза, го дръж кормилото. С двете ръце. Съвсем малко може. Лиза, дръж го кормилото. Е тука. И двете ръце. Другата ръка може е тук. Хей, Лиза го държи кормилото. Браво! Айде, кажи бай-бай!